Тази сутрин са между 7 и 12 градуса, а след обед ще бъдат още малко по-високи в сравнение с вчерашните и ще са между 22 и 27 градуса. Времето ще бъде слънчево с умерен югозападен вятър, който вечерта в северозападна България ще се ориентира от запад-северозапад и ще се усили. И в планините ще бъде слънчево, но ветровито, ще духа до умерен по билата силен югозападен вятър. Температурите ще се повишат и максималните в курортите ще са между 10 и 16 градуса. Слънчево ще бъде и по Черноморието, където ще духа умерен югозападен вятър, а вълнението на морето ще бъде 2 бала. И към времето в Европа и днес в много райони от континента ще има валежи в следобедните часове. От северозапад облачността и над Балканите ще се увеличава и до вечерта ще завалия, вятърът ще се усили. Причината – циклон над северна Италия, който ще окаже влияние и на времето у нас.